Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с сърцето на моята работа и това е един много специален уред, който се нарича Metatron Hospital Metapathia. Той е трето поколение високотехнологичен инструмент, създаден от Института по практическа психофизика в град Омск. Metatron е най-добрата система от своя клас в световен мащаб, призната от науката с ISO и сертификати. Metatron ни дава метод за изследване на тялото, който е напълно безопасен, без вредни лъчения и с точност от около 90%. Това е революционен начин за диагностика, чрез която добиваме цялостен поглед за нашето тяло и чрез изключително високата си чувствителност, Metatron ни позволява да видим минали, настоящи и дори бъдещи здравословни отклонения. Тоест, ние сме привилегировани да разберем за даден проблем много преди той да се е проявил симптоматично. Тази информация е безценна, защото, както ви е известно, колкото по-рано се установи дадено отклонение, толкова по-лесно би могло то да се отработи. Според изобретателите, в нашето тяло всеки физиологичен проблем има около 6 етапа на развитие. И симптоматичният етап, или тогава, когато се появи болка, дискомфорт, този етап е предпоследният. Това означава, дами и господа, че липсата на симптом не означава липса на проблем, както някои от вас може би си мислят. Но дори и тази предварителна информация сама по себе си не би имала стойност, ако не е подплатена с конкретни действия. Нашето намерение тук в Restart Zone е ние да бъдем катализатора за вашата здравословна трансформация на всеки един, който е дръзнал да поеме нещата в свои ръце. След среща с нас, вие ще имате възможността да повярвате в собствените си сили и да осъзнаете, че отговорността за вашето здраве е изцяло ваша. Преди да продължим, искам да ви приканя, ако ви харесва това, което чувате, да се абонирате за нашия канал, защото по този начин нашите видеа ще бъдат достъпни за повече хора. И сега продължаваме напред. Освен диагностиката, Metatron ни предлага и така наречената метатерапия. За да ви стане по-ясно какво представляват диагностиката и терапията, е нужно да знаете следното. Нашето тяло представлява съвкупност от около 100 трилиона клетки, които работят в унисон. Тази сложна система функционира благодарение на изключително бързият, със скоростта на светлината, обмен на информация между различните органи, тъкани и системи в нашето тяло. И нарушаването на този информационен обмен е една от най-ранните стъпки от развитието на даден физиологичен проблем. Благодарение на Metatron, ние сме в състояние да уловим тези информационни изменения или отклонения и да ги върнем обратно в хармония благодарение на метатерапията. Изобретателите сравняват нашето тяло с един симфоничен оркестър, в който се наблюдава дисхармония. И метатерапията влиза в ролята на диригентът, който да обедини всички музиканти да свирят заедно в единство. Това представлява хиперпревенцията в действие. Инструментът установява контакт с тялото посредством биоиндуктори, които се поставят на главата. И в продължение на около 20-30 минути се извършва цялостно сканиране на кръвоносна система, нервна система, лимфна, сърдечно-съдова, ендокринна, опорно-двигателна, костна, храносмилателна, отделителна. Също така се вижда активност на вируси, гъбички, паразити, бактерии, непоносимости и алергии, минерален анализ, емоционални състояния, енергийни центрове и меридиани. Човекът, който се сканира, получава подробен доклад с установените отклонения и препоръки за тяхното възстановяване. Метатерапията е много по-ефективна, ако се комбинира с подходящ хранителен режим, който е основополагащ, дихателни и физически упражнения, постене, билки и много други. Преди да завърша, искам да обявя, че възнамерявам да провеждам
демонстрации, презентации на Метатрон тук в студиото на Restart Zone в София. Ако съм възбудил вашият интерес, моля погледнете в описанието по-долу как да се свържете с нас. Това е всичко за сега. Бъдете вдъхновени и смело напред!